Точка за седно, дами и драги господа, това е как ви... Дейка. Дем. Жена ми. Този канал е създаден специално да качваме ние двамата някакви работи. В този канал ще качвам малко тя повече, защото аз не се знам какво ще правя. И ще снимаме някакви супер... Не знам, много ли работи снимаме. Ще снимаме пистолетчета. Освен това ще... Абе, сега я напълваме с вода и целим хората и тук използваме само чука. Виж, имаш цял язовир, пълни ги. Не става мръсна вода, ще вземе за циклите, но сме ги купили. Какво ти пука? Тя къпиш себе си, ще къпиш хората. И И така не, ще качваме някакви хубави работи, някакви реактики, цък-мък. всичко. Гледаме сега господин и госпожа мистер Кеш. Да видим кой ще стане мистер Кеша и колко пари ще им остане, защото сега са на много малко кинти. Ще правим някакви шално луди реакции. А що не? Ще снимаме къде джиткаме, защото ние обикаляме супер много, само че никога не го снимаме даже и за моят канал, само за този канал ще още. Сега Велико Търново може да снимаме. Как ходим? Да, за Велико Търново може да снимаме, за морето ще видим. За море ти казвам, ако направим това, което ти бях казал, че може да го направим, видеото ще направи пуф, ще гръмне. Искаш ли ти кажа, че съм забравила? Кой си ми каза? Друмев на едно видео, какво беше направил, когато ходиха с... Това за... Не. Сигурно. Аре, какво ще я спрем? То няма къде там, аз не знам, те са минали по някакъв друг път. Сигурно. Те ни... В смисъл и по магистрата, ама... Това беше някъде на маница си. Добре, да ще видим просто... Победен рудник, дали ще... Навсякъде ще има. И като че ли победен рудник ще... Чакай, ние ще ходим нагоре, а не победен рудник. Ама ние му минем през Бургас. Да, само че не ще го заобиколим около върха. Ма чакай сега, ние няма сме само двамата. Може един ден, като ще сме двамата само, защото аз ти казах, че сме. Сиеме на слънчака, батьо. И ще идем там. Ще намерим някъде и ще кажем. Да, ще кажем там нещо. Ще забавяш хората просто какво правим. Да. Нямаме с друга работа. Що няма вода, сега се направя. Не ти трябва. Кам ти имаш цял язовир. И така, колко често ще качваме видеа? Надъхай се. Често ще има, ще видим. Колко често? Искам в седмицата да ми кажеш колко видеа си... Да, в седмицата да ми кажеш колко видеа си готова да правим. 2-3. 2-3 видеа в може и седмицата. всеки ден. Ама то няма да има кой да снима толкова. Няма значение, ние се... В смисъл, нашето ежедневие може да е малко еднакво, обаче не е много еднакво. В смисъл, винаги измисляме някакви тъпки да правим. Що да казвам? Не е еднакво? Какво? Чакай. Еднакво, ама не е еднакво. Еднакво е, ама не Винаги е. има какви тъпки да правим. Добре. Ще видим. Вкарах пак през себе си. В момента са на 6 минути, от тези 6 минути ще изрежем 3 минути. Да. Значи трябва да говорим още поне 10 минути. Добре, защо? То ще стане много Защото тъпо видеото да трябва- говориш толкова много. Защото видеото трябва да е поне 15 минути, за да може там на алгоритъма на YouTube. Нали знаеш, че аз го знам. Да, ти ако искаш отиди там отзад. Да се виждам! Защото не се виждам, аз трябва... И тук върху теб трябва да седна. Не се харесвам. Що се смееш сега? Бе, теб ти е лесно, нямаш коса, нямаш нищо. Еми вече нямам, допреди малко имах. Бях станал не такъв, ама... Главата ми беше тройна, брадата ми беше... Просто е това отзад. Всичкото, дето тук. Чакай, че... тук беше коса. Навсякъде бях коса, просто сега Пак имаш шартичка. Къде е тачи? Тук. Еми, Чакай.
Е, тук. Да. Чай, че не мога да телефона, не мога. Ама той това просто косата ми е така гадна. Чакай, е тук. Да, бе. Надолу. Е. Тук. Тук дали има риба в този язовир? Еми, щом хората мятат въдици там да е такова, значи може и да има. Може и да има Чакай. някакви липи. Да. Язовир 20 пъти го споменахме тук. Язовира тук. Чакахме да може да има къде да седим и да такова, да ще сме такъв в... Как се казваш това? Селото, кварталчето, Марко. Тук, където има 13% богати хора, където много лошо карат тези хора направо. Брррр. Сега преди малко един със серия четворка ще да ме блъси, мина на колко? На 50 санта от калинката, защото трябва да изпреварва и там от някакъв завой минава някаква кола, иска да вече да влезе в пътя и така нататък. И то трябва да изпреварва и само набие спирачките, минава зад калинката, цъкмък. Не знам. Много гадно карат тия хора. Гадно карат. Се оправят. Не, че аз карам по-добре. Да, защо карат така? Защото имат пари. И смисъл, като имат пари, могат да карат. И аз, Като ако луди. имах пари, щях да такова аз купя брутална кола, щях да карам като и щях да си плащам глобите кола. Просто. Ма на тях не им пука, като имат глобите, реално. А то какво да им пука, те глобите като все едно като ги правят за един ден, така че made in China. Нормално. Тему. И също трябва да си имаме, когато споръчаме някакви глезотийки от Тему, да може да... Това ще е яко. Да ги анбоксам. Да анбоксаме, да. Ти като че ли нещо ще си поръчаш оттам? Поръчаш, без аз да знам. Да, ма ти иначе не да си поръчаш. Поръчваш Сега съм. пример... то па сега телефона ми е... Телефонът е там. Да. Такива джаджавки за телефона е тук. Де седат. Да, някакви висулки, И където висят. аз съм сигурен, че ще изгубим още на... Няма да втория ги ден. изгубим, а просто може да се чупат, както каза ти. Не ще се чупите или ще ги изгубим. Ма те са по 1,30, така че. Не знам, ще ги... Съпробваме да ги запазим за по-дълго време. Аз как... Защото верно съм, но яки има някакви такива супер мънички. Супер мънички стичове, някакви такива глупости, много кравички, мравички. Да купим на Милка кравичко. Капибари, Всякакви. Има тоя, как се казваше? груд, Клона. клона, Той Жокера. клон. Жокера. Не. И кой клон? Балона, клона с балона. Това не го видях, не си ми показва. Няма нищо. Не. Сега ако трябва да чакам 10 минути, го търсиш в Тиму. Сещаш ли Клона с са? балона. То. Кажи ми то. Ми то казах, аз какво казах? Клона с балона. Преди това ти казах то. Има го на клип, ще го видим. Добре, казах го. Добре. Трябваше да скупим вода тук да може. Ой, то върни има гащи там. Знаете ли какво ще снимаме? Какво ще няма? Може да снимаме... Не знам какво може да снимаме, чакай. Дойде ми на главата и отиди. Да. Не мога да пистолет, виж. Ма те са еднакво големи. Моя целя ще се напълни с вода. Това е розово за умишленцето. Моя целя ще се напълни. Ами ти какво си мислиш, че то не са пълни цели, ли? Не, той са пълни само пълнителя. Ама само пълнителя, като го наклониш така и то се отива вътре в целия пистолет, да може да правиш Та може да снимаме, ако татуираш някой. Ами да, обаче това не са да е за моят канал. Той за двата може. Ами може и за двата, да. Да. Само, че YouTube може да помисли, че се копираме и така нататък. За копирайт. Не, то няма смисъл. Трябваше да снимем още от Велинград, само че ти не се надъха. Не съм дъха, да.
Аз имам там 15 минути как се кикотим, как се лигавим. Защото Да, бях влезъл в някаква такава вълна, където Ти каза, и аз като ти казах, качи ги ти работи, ти каза, че не ги качиш. Да. Да. Може да изрежем малко за количките там, където бяхме. Някакъв ретро музей, в къде беше това? В Пещера. то, викам, град, мирише на авангард, такова. Аз май един видях. Ма глупости, ма слушай сега, ние там, където бяхме, те ни ходят. Ох, Ще го чупиш. затова. И то кой ще... Кой ще плати там? Там лелята, аз си викам, дай ми, плащам си един студентски и един ученически. Покажи ми, че си студент, защото и аз от утре съм кралицата на Англия. И аз ще да й кажа, че вечета няма като цяло. Стига да е ужасен си. Еми толкова няма кралицата на Англия. Тя е починала, жената. Миналата по-миналата видео. Да спами се. Сега си очерта големия нос. Значи, Какво? когато нови са длака, когато вече акото е на път да излиза, буквално акото е така. Гледа вече навънка къде да излезе. Трябва да си направим някакси. Затова искам да си купа лаптоп. За? За да може такива дълги видеа, после да ги прехвърлям там, за да не ми седат телефона. Ама ти по принцип обработваш го, качваш го в И за какво YouTube да го трия после? и си го триеш от И за телефона. какво да го трия? Защото го има в YouTube. И какво? YouTube го има 24/7. Човек. И какво? Ама аз искам аз да си го имам. Защото Ама реално ти- в YouTube качваш някакви изрязани работи. Не всичко. Еми ти лаптопа знаеш, че ще го препълни с глупости. Като цяло. Аз за това искам да си го взема. Моят телефон 256 гигабайта памет там и не знам си какво. Аз по принцип това видео, където е сега 15 минути, където когато го изрежем ще стане около 10 минути. По принцип е почти 2 гигабайта. Ако си купа карта памет, мога ли вътре в тази карта памет да ги прехвърлям? Еми да, можеш. Ще си купа. Може да. Като цяло. И да, там където ми е плешил. Аз ти казвам, че някакъв ден като плешивея, ще има да видиш коса или това пък тук. Знаеш хората какво правят? Какво правят хора да си такова това какво е? Примерно, е тук, ако преживееш, е от тази страна на главата. Аз ще плешивея Само. тук. Добре, и там да е. Ходят и си слагат някакви такива, само такава перука, точно на тази част и ми я лепят. Не, абсурд такова нещо няма да сложа. Или ще се направя 0 номер, ще си бръсна главата през 2 дена, или ще си взема коса от тук и ще ми я сложате тук. Ще си трансплантирам главата, косата, мозъка. Ужас. Не ужас, не ужас. Това е. Турция, Мурция. Money in the bank. Кеша, вадиш, даваш. И слагат коса. Да, и се разкарваш там. Се разкарваш там малко с такова. Супер гадно е по принцип първите дни. Защото буквално имаш рана на главата. Ми то са едни малки точки. Да, и те са ранички. Да, ама Когато паднат срубчета на то си ръбчета много гадно. И ти реално май по някое време пак отиваш, май точно за косата беше така, да видят Не видят какво дали става. зараства както трябва. Толкова му има да зарастваш и там мажеш скалпа. Фити. И така. Сега как ще кръстим това видео? Кои сме ние? Кои сме ние? Кои сме ние? Ами ние сме едни психопати в гората бесно. Май гората бесна. Еми, кои сме ние? Ние сме... Не знам. Батко и Тошко и какави де. Да. Защо какави? Да се рекламираме моят такова.
Какво? моя YouTube канал, Тодор Да. Асенов. Ще го има някъде в началото, в края, в средата, цък Макао. Ще има и какво ще има? Моя Инстаграм, защото там качвам някакви татуистки работи, не знам с какво, не знам, що смисъл. Ето тук някъде. Така ще го направим. Така цак и тук ще излезе картинката, която съм нарисувал. Добре. Знаеш? Ще е брутално. Ама аз това го нарисувах оня ден. Аз съм правил още сумати работи по хората Може и и така тя да си нататък. качиш. Само, че не съм ги... Си. Не съм ги снимал, защото са някакви излагации. Например, кой ще татуира нормален човек, ще татуира е тук на гърдата мацка, където се едно молиш зърното. И аз затова не съм ги снимал тези работи, защото са глупости смисъл. Ама може реално те да ги имаш, Те просто са, ги те качиш. са брутално яки. Примерно това дето на Милка също може да си го качиш. На Таню и на това. Ти го беше качил. Направи ли си акцент? Да, трябва да го сложа вътре в акцента. И затова моят профил е отворен, защото ми е все тая кой какво и кога, пък и нали трябва да се виждат тези работи, които ги прави така нататък. Нея профил е запечатан, ще я кажа. Да. Защото като Затова. такова ми излиза бизнес. Така си го бях направила. Акаунт. Да. И тук ще качим още, какво мога качим? Тиктоци. Що па не ни качваме чат-пат? Аз нищо интересно не качвам. Качвам нас. Еми да, пък аз качвам понякога нас, понякога... Аз си качвал Веднъж в годината. TikTok. Кога си качвал нас в TikTok? Никога. Отвори ми TikTok. Никога не си качвал нас. Чакай. Нямам ли един TikTok с нас? Чакай, имаме, ще на обидиш. Това е. Това е, имаш едно старо. Дето караш и... Да, то и това си и там. Да, Мгм. това е. И... Нищо друго нямаш с мен. Добре, че се среща косата, буйната ми коса, дай ми грем. Моля. Да, вижте какво Той е. направо ключодържател, сега ще и го то- сложим. Да, и това си го Не, няма да закачаш. си го сложим, защото е И- много голямо. Так, и му дал. Да, Да, още виждали в са. началото го показахме. По принцип, сега тук ще Не го изрязвам малко. показа. Но не го показа. Показал го даже. Не, вярно. Е така направих с ефекта на огледалото, виж. Верно. Огледало в огледало, в огледало, в огледалото, в огледалото, в огледалото, в огледалото, в огледалото. Виж се. Не мога, аз виждам теб. Да ми даде именно. Виж се и... Сега ние го щупим, че е тъмно сме си го купили. 2 лея. 2,50. Джамбо. Джамбо мая. И не са риш, виж. И то четка какво да прави? Само маничка, ама риш. Тук е малкият калинчо. Малко се нацакам. Тези работи някой трябва да ни каже за какво миришат. Защото вътре им слагат някакви неща. И това Да цял мирише. живот ли ще мирише? Още не Мисъл, мириш. Ми да. Те до напренчета просто така се миришат. Но то се мирисва вътре. И... Какво са от мирисва или в мирисва? В мирисва. В мирисва се, да. И... Бъгнах системата тук. Не се харесвам, като се снимаме до тука. Ми до къде трябва да снимаш? Е така. Да се виждаме. Направо да ще ми се едишо. Гладна Аре, съм. Какво ще ядем? Това е нещо, което няма го снимаш, защото сега снимаме това. За да може да качим първото видео, което там вижте, гледате нас. Ми това от Джамбо няма ли го качим? Коя е от Джамбо? О, ма ние снимаме от Джамбо. Да. Но то не е от Джамбо, ти снима мене. Снимах и мен. Аз се показах два пъти се показах. Еми добре, той там ние се легаем. Яко да стане, в смисъл ти си го снимал. Ма не го показвай! Виж, въртиш го и то пада. Въртиш го, вика, това пада. Добре, значи, я го спри сега това. Въртиш го. Малко ще е горе-долу с това видео. В смисъл, А не може ли да го направим така,
че някои неща обработим, да ги вкараме в това видео и то ще стане горе до 30-40 минути. 30-40 минути за първо видео. Ти знаеш, че на хората на 20 секунда, знаеш, че хората просто ще Просто може да си отрежем Сега ще бляскам заради твоите такова. може да си отрежем някаква част от това, да си го качим и да си качим другото. Ще ги качим на две отделни видеа. Час 1 и час 2. Не час 1 и час 2. Що? Това е час 1. В смисъл, Да. това е първото видео. Онова ще е второто видео. Второто видео, значи как да го направим? Сега, график някакъв. Абе ще качваме седмицата по няколко видеа, колкото са. Сега аз толкова са, за в ако момента искам не да се снимам знае. след 2 секунди, Ако искаш да кажеш снимаш ли? след 2 секунди, просто ще направим така видеята, че да качваме всеки ден по видеа. ще направя снимка А? с пистолета. С пистолета. Заставаме и тук да ме Заставаме. снимаш. Добре, ай. Ай, ама водата да се вижда. Сега малко една фото си. Къде да снимаме, бе? Ми, генгста с розовото Ще снимам пистолетче. фото. Чакай, ама да стана да се види водата. Добре, сега след малко ще Чакай. Ще режем много, ще режем. А? Резачка, Ай, бе, не ляко. ще ме обидиш. Здравейте! Тук там викам, много се харесвам. Ние вече си имаме от 30 минути. Ти първоначално ми викаш, какво ще имаме тук 15 минути, това е супер много време, такова на кой, направо е така ще правя. Ама аз огладнявам, жадна съм и ще ходея. И аз съм жаден от язовира и сега отиваме да пием по малко Така. вода. Казвам чао на хората и че ме да дадем и да пием и може да се видим с тях други ден. Хора, Утре. чао, ще се видим тия дни. Да. Обещавам, утре други ден, може би. Утре доста за видеото от... Може да снимаш. Ама то път ти няма да може да снимаш. Какво да мога да снимам? Нали ще ходиш в... Къде ще ходя? Четвъртък ли беше? Къде? На това. За там не знам дали ще мога да снимам. Не можеш. Няма лай. Да. Но просто можеш Ма няма да нещо разкажеш на хората. в събота. Ще ходим на... Да, моето Велико как Търново. че ще ходя на Велико Търново. изпит. Да, за детски педагог там ще казва Детски А. педагог. детска педагогика. Ще казва шише, се суши, на шосе, се суши, примерно. Мгм. Или пък тичковите червени, тиквеничковчета, или пък непротивоконституционствувателствайте, или пък Петър плете през 3, плета преплита, плети Петре плети, да не се заплетееш. Да, така работи. Да, скоро поговорки. Там за ръто, как се казва, лъто, в смисъл казваш трактор, после казваш ролери, рулетка, лагер, лютеница, майонеза, Какво казваш току-що? Аз вече майоноза, обърках. самолет. В смисъл това са такива, където проверяват говора и така. Скоро няма ли да си ходи до Хаско? Не знам, що пращаш. Гониш ли ма? Малко. Малко. Омръза ли ти вече от мен? Ой, Може да идиш до жълто. Движето, защото на село. Много Трябва да съм... сложим тъмбнейл. Чакай. Какъв Пистолетите. Стоете. Ай да направим така. Една снимка за тъмбнейл. Чакай. Си го фана. Аз Че- не се харесвам. Как Просто ще я снимаме? скриншотнем. Чакай с очила да пробваме без очила. Без очила, пробваме с очила и така. Добре. Май се харесвам. Май се харесвам, май не се харесвам и какво ще чао пишем на на хората. тъмбнейла? Здравейте, ние сме. Точки. Пау! Да. Пиратки. А пък това на видеото О, не, може да го напише на нашето ново начало. колко начало аз съм качвал в моето видео на началото. Ново. Нашето ново. ново. Не твоето ново Ново. начало. Защо по нашето ново? Защото сме аз и ти двамата. Добре, не ми се кара. Ами, карам ти се.
Защото аз и ти, не си само ти. Да. Отиваме ли си? О, Плодиото! Да. Там. Чакай! То Опа. няма да се види на това. Да се Какво си вижда. купихме? Какво си купихме? Чакай, аз не мога... Да, купихме си такова за телефона. Три поче от Джамбо за колко? За 4 лея. Да. Бия. Абе, яко е. Ава. Чакай. Като забис пари толкова. Да. Не бе. Не бе, че виж. То не е за прости хора. На цяло го разгръщаш. Не мога да се вижда. Иначе яко се вижда, яко се снима. Пък аз да скупувам тук iPhone 48 Pro Max. Белите ми коси. Старяваш. О, чай, че... Вече много яко ми светят очичките. М? Очичките викам много яко ми светят. Те винаги светят. Верно ли имам червено тук? Имаш. Тук отзад имаш малки рано. Добре, това ли беше? Това беше от нас. Ще се видим Да, ще се видим утре. утре. Чакай сега, как ще е утре, като... Ще качим Добре. ли видеото от Джамбо? Да, утре ще го качим. Затова ще се видим утре. Без да се виждаме, ще се видим. Ще се видим утре, обаче ще... Обаче сме го снимали този клип днес. Не е сказал. Днеска може да си има още 5-16 клипа, докато още надъхаме да снима, защото иначе... Защото я надъхвам, знаете ли от кога? От 2 месеца. 2 месеца и половина, както съм тук, я надъхвам. Да. Към бебоя снимаме. Снимаме. Ето. Друго имам предвид. Сещате се. Да, снимаме. Не, сега не се чувствам в моята зона. Не съм се валидирала. Не се е валидирала. Не знам си какво, не знам си що. И ето, сега снимахме. Още трябва да обработваме горе-долу. Аз ще го Това видео обработя. трябва да го ти. видим около 2-3 пъти, да може да го обработим добре. Демек ще обработваме Ако го правим от първия път като Час, хората... първия път като хората. Само аз мога да направя първия път като Моля! хората. Моля! Перфекционист съм, какво ти кажа? Ще виж как ти дейш, как ще го направиш. Ай, ще видим. Обаче искам да има и мемета, искам да има всичко, искам да видя iShow Speed да минавате тук като ракета, така филм. Искаш да сложим твоята снимка на това. Коя е моя снимка? Нали ще сложим татуса? Абе, Канала така си да го сложим сложим някъде. така да се направим. И ще се вижда тази Добре. цветка. На всяко така Това флип е трябва да се вижда първото тази ти видео, в цветка. което не си се снимал до тук. Да, се снимам по принцип, като си, защото обръщам телефон с задната камера, се снимам. Е Снимам така се така някакво по-отгоре такова. и ми се вижда до тук лицето, до тук само. Някакви такива сумити работи. Пък така като се виждам. Обаче аз повечето пъти, когато съм снимал, винаги съм снимал вечерта, затова няма как да качвам да снимам с тази камера, защото другата камера има нощно виждане, защото да се виждам. Що взе пистолетчето? Да ми дай снимки моя. Чао. Чао. Кажи чао на хората. Чао. Се видим. Утре.